задоволство от това, което чух в първата част, от всички изказали се като преуспели философи и съответно представители на различни организации на работодатели и други. Защото без да сме се наговаряли с тях, аз разбирам, че това, което сме направили до сега и което възнамеряваме да правим в бъдеще във връзка с тази програма, е в, така да се каже, правилната посока. И че може би сме още зъба, ние удовлетворяваме на 90% от това, което беше сказано тук, като изисквания, като пожелателност и други подобни неща във връзка с придобиваните компетентности в рамките на едно философско образование и обучение. Всъщност този сайт е резултат, неговото съществуване и функциониране е резултат или, може да се каже, успешния край на един научно-изследователски проект, посветен на философско образование чрез интерактивни форми, който беше проведен тук по програмите на нашия университет във връзка с научно-изследователската дейност. И мога да кажа също така, че този сайт демонстрира на практика от една страна как могат да работят в екип философи и не философи, тъй като за неговото създаване ние работихме заедно с специалисти не философи, представители на други специалности, най-вече на инженерни специалности. Така че тук има достатъчно компетентни, тази дума стана интересна днес, хора, които да преценят дали можем да претендираме за някакво действително уникално постижение. По същността си това е, разбира се, един информационен продукт, който е, макар и специализиран, с възможност за една широка употреба. Тоест, той е адресиран към най-различни групи потребители. Не само към тези, които са участници непосредствено в самата програма. Имам предвид преподавателите, студентите и служителите, ангажирани в програмата, но също така и с всички тези лица, организации, заинтересовани в една или друга степен от състоянието, развитието и бъдещето на това, което би могло да се нарече днес интелектуална култура. И с оглед на това сайтът беше проектиран да включва 8 основни рубрики или 8 основни страници, плюс още 16 допълнителни вътрешни страници. Ето тук са изписани отделните рубрики. Концепция е първата от тях.
който се занимава с неговото управление до момента, във връзка с формите на обучението, възможностите, които се предоставят и така нататък. По-нататък продължаваме с следващата страница. Ще гледаме. Да. Аз приключих с основното, което е. Разбира се, тук са упоменати условията за прием, сайтът е динамичен, постоянно се актуализира, изменя се информацията, допускаме перманентно съобщение във връзка с събития в академичния живот на нашия факултет, на нашия университет, покани за различни събития, които се случват тук. И съответно се обновява тази информация, продължава нататък. Една много важна е следващата страница контакти, където са посочени всички възможни адреси за връзка с нас, съответно на секретаря на програмата, на самия професионалния адрес, на администратора на програмата и продължаваме нататък към курсовете. Имаме пълен информационен пакет тук е представен на курсовете, включени в програмата, като целта беше най-вече да се постигне един баланс между философски и нефилософски курсове, така че да имаме равнопоставеност на един и другия тип проблематика. Много важна ни е следващата страница ресурс, тъй като в нея имаме текстови файлове, изображения, аудиофайлове, видеофайлове, за съжаление на връзка с интернет, тъй като тук сред файловете присъства и презентация на създадени от нашите студенти продукти. Тоест имаме на лице възможност да наблюдаваме какво се получава в резултат от интегрирания философски концептуализъм с практическите умения. И страницата с преподаватели предоставя подробна актуална информация за всички тези хора, преподаватели, които са включени в програмата. Смея да твърдя, че тук също сме постигнали голяма интеграция, защото освен на специалисти и философи, имаме също представители на психология, на социология и на икономика, на право и други специалности. И преминаваме към това, което е, може би, особено интересно за тук присъстващите представители на различни организации. Трудове бази. Имаме специална страница, предназначена всеки, който желае, може